Драгнев, управител на Бургас, имате думата. Дами и господа, скъпи колеги, преди няколко години въобще не ни идваше на ум да мислим за музейна транспорт. След като започна изпълнението на проекта за интегриран градски транспорт, осъзнахме и тази добра идея. Бургас винаги е бил първи в страната във всяко едно отношение. През 1947 година в Бургас е пусната първата вътрешноградска линия. 68 години след това Бургас обслужва 32 милиона пътници годишно и минава над 9 милиона километра пробег. Всичко това показва какъв голям ръст на развитие има и града, и транспорта в Бургас. Доставянето на новите автобуси, новата сервизна база, повишаване на културата на обслужване в Бургас привлича много допълнителни пътници и всеки ръст в последните години ние отбелязваме приръст в приходите на Бургас. Успоредно с това, 49-те метанови автобуси, които работят на природен газ, допринасят Бургас да бъде чист град, зелен град, да може нашите деца да живеят спокойно и здраво. Община Бургас е една от малкото общини в България, в които вътрешноградският транспорт е възложен на собствената си общинска фирма. Това всичко води след себе си много ангажименти, много трудности, но община Бургас го прави за своите граждани, за да може да гарантира бързо, качествено и удобно пътуване на своите граждани. Понеже стана модерно да се водим по европейските стандарти, ще ви споделя и още нещо, че преди 40 години е започнала работа първата жена шофьор на автобус в нашата фирма. Сега в Бургас работят почти 50% от служителите са жени. Тоест ние сме говорили на европейските стандарти за равнопоставеност на половете. Искам да благодаря на община Бургас, на държавата, на изпълнителите, на звеното, което организира целият проект, изпълнението на целият проект, привлече тези големи инвестиции, за да може бургазги да се возят в нови, комфортни и удобни автобуси, за да може служителите на Бургас да работят в добри помещения, при добри условия, което да гарантира качество на услугата. Още веднъж благодаря на всички, които се бяха ангажирани към проекта и желая здраве на всички и успехи. Сега, още веднъж да ви кажа. През отворени канали, не минават. Има заградителни ленти, обезопасителни, това е задължително, което трябва да се спазва. Няма да минавате под дневните и под повдигнатите автобуси. Имаме два автобуса, които крайпи ще минем. Не е добре да минавате отдолу. От гледна точка на безопасността. Това се прави навсякъде, по законодателството е това. Защото ние сте наши работници, вие сте наши посетители. Ние трябва да се погрижим за вашето здраве. Здраве сте влязли, здраве трябва да излезете от Бургас. Така че с внимание. Също имаме оттатъка, ще видите машина, която работи. Идете да доближавате и работещи агрегати. Това е ако ви интересува и от събиране, маса и така нататък, предполагам, че ще пречистването, тъй като в дружеството като нашето транспортно дружество е много важно да се отработват опасните отпадъци, като се почне масла, гуми и така нататък. Всичко е с договори, всичко е там, където масло трябва да се пречисти. И сега всъщност от тук минава един тракт, който минава през сепаратор,
влиза в източната система от канали и през канална помпена станция се отвежда каналната вода от тази. В западния плац, дъждовните води, отново през сепаратно се отвеждат в западна посока. Защо е съобразено с екологията? Болnica, потоците изглеждате, какъв се вижда поток на метанстанцията,